Вчера ми се обажда жена около 55 години и ми казва: изтръпват ми пръстите. Като сковани са и големи болки имам. Изтръпването по принцип на пръстите е проблем, който не трябва да се игнорира, защото може да е от възпалени нерви. И в зависимост от това, кои пръсти ви болят и ви изтръпват, е възможно предварително да се определи откъде идва проблемът. И така, изтръпването на палеца и показалеца често се свързва с областта на шийните прешнени и на гръбначния стълб, докато изтръпването на средния пръст може да показва дразнене в сегмента около врата. Ако симптомите се появяват в котрето и безименния пръст, причините често се свързват с нивата на гръдните прешнени и нервите, които излизат от тази част на гръбначния стълб. И затова е хубаво да се вземат мерки изобщо преди да стане хронично и да започнат всекидневните болки и проблеми. Много е важно да се избягват течения, надухване от климатици, още повече сега през лятото, носене на тежко и слагането на топли компреси в областта на врата. За болки възпален нерв масажирайте с гел ставиксин и приемайте ставиксин капки. Споделете това видео с ваши близки, които имат подобни състояния.